Вицепремиерът Валери Симеонов поднесе своите публични извинения към всички, които са били засегнати или обидени от неговото изказване пред телевизия СКАТ, в което нарече майките на деца с увреждания кресливи жени с уж болни деца. Това стана след заседание на Коалиционния съвет в сградата на Министерския съвет и само ден след като Симеонов заяви, че се чувства достатъчно уверен и убеден в това, което казва. Вицепремиерът заяви, че не е нужно да се аргументира какво било неговото отношение към децата и хората с увреждания, тъй като самия той бил потърпеш в неговото семейство. По настояване на Коалиционния съвет аз поднасям своите извинения на всички, които са били засегнати или са се почувствали обидени от моето изказване в интервю пред телевизия СКАТ. Мисля, че не е нужно да се аргументирам, вече го направих няколко пъти, за това какво е моето отношение към децата инвалиди, към децата с увреждания, към хората с увреждания, тъй като самия аз съм потърпеш в това отношение в моето семейство. И също съм подпомагал с каквито средства ми е възможно на такива хора и деца с увреждане. Така че още веднъж поднасям своите извинения. По никакъв начин не съм целял да обидя когото и да било. Припомняме, че от началото на седмицата се провеждат многочасови протести под прозорците на Министерски съвет с искане за оставката на Симеонов. Поведението му бе повод неговата оставка да поиска и председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров.